духовността по принцип е личен избор, но България като цяло е православна държава. Аз вярвам в православието. Събота на 18-ти заминавам за Атон, въпреки че сме в предизборна кампания. Но отпреди съм обещал на 18-ти да отида да работя една седмица като общ работник. Или не съм ръководител, там общ работник съм. Събираме сено, там косим трева с най-различни неща, грижим за маслините, помагаме с дърва, с други неща на монасите. Защо отивам? Защото ако няма вяра, то няма и хора.